Здравейте, нашички, и добре още в едно видео на нашето Minecraft сайм, в което днеска ще тридваме с вилджери, ще обикаляме и ще ви покажа какви неща открихме, направихме извън кадър. И тък му посрещнахме този хубав изгрев и ето тази лама, което ми напомня, че трябва да си взема лами, способно не знам за какво са ми нужни. О, здравей, Крипър! Миналият епизод беше чак в неделя, което не е толкова далече. Но, както помните, експлорахме меншените и аз трябваше да се върна, трябваше да направя сън портал и какво ли. Не виждате колко много път трябваше да изминем още в началото, като търсехме там. Взехме и този, не това не е той баяно. Ага, ето го този с там теб, да. Разбрахте ме с нея, там коин дед висят и какво ли не... стърчат и какво ли не правят. И сега намерихме един меншен, който кой знае как го докрихме, някак за докато търсим другия, който ето тук. Експорнахме всякакви селища, какво ли не, някакви такива неща, които има около него. И нали направихме си портал, нали показах ви, трябва да го свържа, трябва да направя път, което между другото го направих сега, не първо няма да отида там, ще ви покажа, понеже трябваше да се върна до базата, да се поправя инструментите и с това да се върна, за да направя портала. И разбира се, това отново трябваше да летя. И си казах направо, защо просто не летя право към него, нали, диагонал. Виждате, намерихме, чайте сега да видим какво сме намерили. Започваме, ние бяхме експорнали някъде до тук, де я знам, сега малко беше. И тък му влизаме към водата и виждаме още един Ocean Temple Monument или какво да е след това. Още един и някъде, ако не се лъжа, имаше още или поне него. А ето го, още един Ocean Monument. И си казах, окей, сега, нали, отдалечаваме се, океане, те са често срещани явно, или де я знам, може да си видите някакъв много хубав. Но просто се вървах направо, не съм експорвал нищо, след това намерихме едно селище, няколко там блока по-късно намерихме още едно селище и след това половин блок по-късно намерихме още едно селище. Аз ви казвам, ако искате да играете на този си, ще го има в коментарите, много е хубав, нали, може да експорвате, поне, нали, това е доста надалече тук и намерихме още един снежен паян, който влязох малко навътре дали има от... там, както се нарича, то не забравяхме ито. Ice Spikes или нещо такова. Гора с цветя. Още едно селище. И нали селище, нали нищо интересно. Казвам, окей, вече някакво. Толкова сега още едно селище. Бам! Mushroom Island. И какво виждате до Mushroom Island? Точно така. Още един Ocean Monument. Ето го точно тук, което даже не съм експорнал, защото върх. И още едно. Със всяка виждам тия селища. Има едно ето тук, което не съм го експорнал. След това видях още едно тук. Сега го виждам това. И след това виждам още едно сега. Ето тук, продължаваме напред, една малка джунгличка, която иска да избегна, обаче просто забелях, че ние сме стигнали до координатите, където тя до меншена. Вече си имаме Nether портал, към който ще отидем в момента, това отне малко доста време, но ще отидем към Nether портал да ви покажа какво сме направили. Самия път е почти готов, остава само да сложа леда. Ето, пуснем в недъра и това е първия път, който води към Mushroom Biome Island-а. И съм започнал да правя този път, който ще го украсим. Най-вероятно ще се опитам да е на края на видеото. Наистина, защото последните епизоди няма таймлапс, защото не ми стига времето и много късно се лягам, но по-добре да. Но ето го другия път, който е твърде голям. И да, ще има Nether Hub и всичко такова. Но вижте колко голям тръгва напред. Колко още продължава с оша зума. Тук стига към един завой, който ще е някакъв по-гладък и продължава. И точно тук е портала за меншена. Една малка част липса, където няма лед, защото до сега го фармих. И ако отидем на Escape, статистики, блокове. Значи средното е колко пъти сме го изкопали. Изкопали сме го общо 10 000 блока лед. Така че всичко това да го направим в недъра този път да си функционира както трябва. И ще трябва да сложа по някакъв начин да го защита, защото гастовете го чупят, гадни гастове. Тогава всичко това да работи от него 10 000 блока, което е с ледената ферма. Също да кажа, че гледането на постройка ще стане в неделя, в неделния епизод. Мисля, че днеска ще успея, но няма да мога. И сега трябва да намеря къде ми е снегът. Добре, сега ще пробваме да си направим един снежен човек. По-точно ферма за сняг. Която ще е времена, но ще бъде точно ето тук. Така, чупим този блок, слагаме камък. Ако не знаете как се прави, сега ще ви покажа просто. Нали, прави се така постройка, къде да може да сложите нещо вътре, с вие да може да влезете. След това чупите блока, който е пред него. Ако не се лъжа, трябва да се направите един фенс. Така, поне това ще ви е доста полезно, колко да сложите един блок. Първо ще сложим снегът, който ще е тук. Значи трябва да махнем горния блок, забравям. След това слагате фенса. Точно отпред и слагате, махате готовия блок и слагате тази тиква, не се лъжа, трябва да се спауне, о не, ти умираш. Ще пробваме с още един, това от какво трябва да е со, доколко знам от топли баями и той пак умира.
Най-вероятно това ще го направя където е фермата за лед, защото поне там е сняг и знам, че няма да умира. Даже не знам защо в момента умира в този бан, като той не е някакъв топъл. Но да, така се прави фермата за лед, накратко спамвате го, след това своите фенс или може своите цял блок, както скате, нали, както се реште. И затова този блок, който беше чупен отпред, и чупите леда точно под снежния човек и това е завинаги имате сняг. Майче ледът казах, но как ли? И между другото, докато правихме самия този портал за меншена. Взехме един ачмент, който сега ще го видите. Всъщност мога да покажа къде е той. Advancement, извинявам се. Да, ето го. Subspace Bubble. Use the Nether to travel 7 km in the overworld, което означава да пътувате 7 км с Nether портал. Което явно го направих. Аз даже въобще не се замислих, че го правим този ачмент, защото не знаех, че е толкова надалече, съм надалече, ама добре. И най-вероятно видяхте инвентара ми. Всички тези шелкър боксове се помня с Rotten Flesh, някакви такива неща, които да се трейдва за вилиджери. В момента ще обикаляме, взема си литрата, ще обикаляме тези села, които сме открили новите, то са в... Или може да отидем в тези, които сме експорнали. Или най-вероятно ще иска да отидем в новите. Така че ще отидем къде е първо цел? О, ще едно селище. Аз се бях запътил за друго, но няма да откажа и това. Сега надявам се да няма зомби. Тато най-вероятно ще има да някак. Чай, това скелет с айрон броня ли е точно? О, боже. А, дай, то сме. А, майко. Мили мои селяни, кажете ми, че имате картографа, защото наистина ще поводя така. Айде убей го. А, майко. Ох, то сме попали. Тос, ти просто скаш да умреш. Така, какво има? Аз съм да възпасявам и вие ми предлагате саплинга и сега какво си ти мисля, че лед... Не, фар... Имам между другото пшеница. Ти какво си... Лайбрериан. Силк тъч, това ми трябва, обаче аз нямам книги. Но, добре, че веднага ми дойде идеята, може да вземем тези книги. Надявам се, не съм... Да, не съм всеки тъч. О, той е форчан, чай, дали работи на книгите? Интересно ми, защото в момента не ги вземе. Добре, в момента трейдваме с него и на вратата, кой е... Някой друг клиент. Лайбрериан. Добре, сега ще трейднем. Искам да взема силк тъча. Сега какво искаш? Книга и 8 емералда. Ооо, това ще боли. Добре. Дали ще ми откутиш някаква нова рецепта? Моля се. Айде. Ооо, какво ми? Ако имах повече хартия, щях да трябва да се взема емералди, но наистина ми трябва за картографар тая хартия, ако въобще намерим картографар. Но няма да кажа още една Silk Touch книга, защото ние нямаме толкова много Silk Touch кирки, аз обичам Silk Touch кирки. След като минаха още ни камиони, не знам кой ми стане на тия. Добре, в момента... Какво става от кое? Айде един път, айде, айде. Опа. То взема много малко демидж, няма са някак крипър на близко. Тя не ми трябват никакви лутове, не ми трябват. Ти отново... Ай, имаш кока от... О, райница има, ей го вижте. Все има райница. Так... Ох, твоята... Четири... Къде е райница? Предполагам, защото е на такъв граспад и това не е цял блок и може се е да спълна в райницата, което е глупаво. Твърде много зомбита, но това означава, че ще тигаме левел и нямаме... Оу, какво става тук? Здравейте, фармър Тулсмит. Точно ти ми трябваш. Не точно, защото аз нямам всичките неща. Извинявам се, пак ли идвате? Ще трябваме докато не се заключи този трейд, който мисля, че сега трябва да стане супер. Да, този вече ни отползва. Ти още искаш да влезеш, защото от вече му се заключи рецепта, трябва някакви други неща с него за да отключа, което може... Айран, малко инвентара ми е... Добре, чай се. Остава ден, супер, това ще ми... освободи много напрежение. Димитра толкова много Rotten Flesh поне за сега, ще го махна. Сега, оле, ви какво искате, защо? Отивате при моите бореса. Сега трябва махам им вашите бокуци. Ве... Ах ти... Ай, ела тук, ела тук. Ах, майко ще... 45 секунди поизвам, това е просто нереално. Чай, какво ста? Ви, какво правите? Не, ви, не събийте. Не, ви, печа, защо ви? Не, ви, не ги удря, ви. Чакай. Ай, ох майко, аз горя тук, поизвам, какво ли не става, вей. Сега заварим при този нашия... Оу. Този целият експеринс съм го взел. Уу, пак съм записвал без да си пусна камерата. Брохари! Явно в това село няма картографър, така че ти нали да, лайбрериан беше. Наблизо няма друго село, всъщност има де, което се бяхме запътали, което е да. Какво, още един ли имат? Вау, точно до селище ще има още един такъв лошен монумент. А, тук имам, да, в това селище между другото бях кацнал да видя какво имам в Blacksmith, но в това предишното, където бяхме, не бях кацал, имаше само фиданки. Или саплинги, който както го нарича. Добре, да проверим сега.
Явно тук е купона, колко сте Shepherd Librarian. Значи сега затварям вратата и ние всички ще си поговорим. Librarian, какво искаш сега? Smite 5, 37 емералда. Сега ще треднем малко хартия. Завин какво ще имам ключ, просто е интересно и ще имам още хартия. В тези трябва да имам 10 книги на 1 емералд, 11 емералда на компас и букшелф. Значи тя не са много интересни. Weaponsmith, в тебе ми е надежда 18 кол за 1 емералд. Това си е много много добра оферта. 3 диаманта, 1 емералд, 12 емералда, Bane of Art. Какво ти бе, защо бе? Отключва някаква брода, Silk Touch Efficiency 2. Ей, че печага ти ставаш единствено за и тез въглища дед Гюрган в теб. Е, защо се тръгваш? Сол, чакай, трябва да се... избегай. Ах ти... А, ето. А, той вече не иска заради това се тръгва. И да, няма друго. А, ти си заклещен фермер. С тия му отредна, но те не ми трябват. Айди, колко правиш с разреве иначе. Сега верим какво е отключил от този матч. Нищо не те раздесе, тик в един номер от не... Ома взема пайлове. И това беше от това сило. Нищо интересно. Вау, това е много красиво. Не го бях видял. Как се нарича между другото? Савана, плато, м. А, мютейтед, нещо такова трябва да е. Добре, сега наборо ще разгледаме. Шепард, не, ти си флет. Не, стой вътре. Уу, чай, че тесно съм ги... Не съм се сблъскал с тях скоро. Фишермен, бътчър, неп. Аре, кажете ми, че има някакъв... О, сега чупа вратата. Клерик? Пък, ела на бати. Тъй, моето момче, айта, почваме се. Тъй, 38, оле, това много ротан флеш е моя канцел. Не, че ми дарим, а просто едно по едно ще става ги взимам. Добре, какво ще им дадеш един? Не, не, добре, ай се, това писа зулето и хубаво. О, 6 емералда, Ендър перо, не. Което напомня, ще направим много скоро тази Ендърмен ферма. Ще... Speedbuild най-вероятно, да я знам. 8 емералда за Bottle of Enchanting. Това би го взел само защото е Bottle of Enchanting Experience. Може да набавя много лесно Experience. Но ще вземем една. И даже ще си я метни в момента. Дадим колко Experience махна, защото не искам го споделя с тебе. Йей! Къде това е Hunger, обаче все още не ми е махнал нито даже половин бутче. Shepherd и Farmer и... Кости фе, още инферно, защо всички са някакво бягате извън къщите си и просто искате да ги убият? О, това е другото село, което е малко по-оживено от предишното и по-голямо. Просто тук ако убият е печа, бих ти помогнал наистина, обаче наистина не... Ох, Shepherd, Shepherd и фермер, защо е? Дайте ми един картографър, моля ви са. Ти си фермер, ти искаш просто да си жертваш живота, така е влезте. Чай ще ви направя път, айди влезе. Или не искаш? Не, тук какво се трябваше, играем Tower Defense. Добре, искам да питам сега, кой е правил тази къща, защото тая врата... Крипари, какво ли не са спана в този сила? Помните ли как ви казах, че тази изглежда по-голямо? По-голямо е, мъничния. Идем тук някаква куличка, фишермен, добре, този скелет наистина искал да му ви. Тук има Blacksmith, а мисля, че... О, не съм ходил. Е, Blacksmith и всичко такова е хубаво, но наистина ми трябва картографер. О, Obsidian, което между другото вече ми трябва смисъл. До някъде го хабих, сега вече ми трябва. Weaponsmith, не, то се не губи, бай, то се... Не, чачи. Картографър, ей го, значи ти щеш да го убиш. Чакай сега, тук то се трябва да го пая с целия си живот. Картографър е... Къде си... О, ето го, кака сега печага, значи. С хартия цялата е за те, подарявам тя. Тъй, айди сега. Готов си, значи, да видим сега какво става тук, значи. Оф, да. Компас, колко ти скаймаш, сега направих стварно много компас. Аре, тай имаш ли? А, то вече няма. Добре, сега какво ще ни дадеш? Карта, окей, ще взема... Ай, две карти, какво та правя? Сега тук ще дам тези емералди. Ти си единствения картограф, който сме намерили наскоро. Донос апдейтнал. Yes. Тя карти ги махаме и си вземаме истинските хубави карти, които едната е тази. Така. И другата е на Woodland Mansion, който сега ще видим дали сме го експлорвали. Момента на истината и... Не сме. А този Ocean Explorer и... И него не сме. Добре, сега ще трябва на другите компаси. Дай ми готов експеринс. Еми, явно вече не искаш. Тя карти някакво ги прави. Съвече, че си взех по една. Благодаря. О, ето го, той е Weaponsmith, който исках да трябвам с него. Unbreaking 2, не. И това какво е? 8, не. Ви, какво правят тук? Една джакузи ли сте? Явно е вашия chill day, в който си правите клъцката и си почивате. Няма лошо, няма лошо. Лечер, ти не искаш ли? Не, не искаш. А тук какви има? Фишермен и Бътчър. Ей, ако мах тренам с Бътчър, обаче нямам никакви несготвени храни. О, ето го още едно селище, където... О, какъв си ти, какъв си ти, какъв си ти.
И сега сетя, че в миналото сега ще забравих да взема книгите. Тук че има още шанс за още един такъв Флетчер, фермер, не ми трябва такива клерик, ела тука. Треднах само един път с него, на втория път вече след това пак треднах и само заключи се. Трябва да пробвам нещо, което ми бяхте предложили, ще махна това. Добре, значи би трябва да мога ги взимам. Ма как трябва да мога ги взимам? Сигурен съм, че мога ги взимам, защото ако не се лъжа май, че даже бях го пробвал в един епизод, като правих фактите. Но е интересно, някой ми каза да пробвам зад тях да ги взимам, бача аз не мога, защото те винаги ме гледат. Feather Falling, о, това е между другото хубаво, ще мога да комбинираме да направя Feather Falling там 2 и 3. Добре, сега къде оти? А, ето те, сега треднем малко, ай, оу. Окей, мога тридам се още. Feather Falling, всички те ги взимам те, защото наистина ще ми трябва ти. Ми харесва идеята. Така, дейтнахта сега, какво мога да тридам с теб нищо? И да, мисля, че това ще е с трид... Не, че ми това тук пак се апдейтна. Часовник стъкло. Удрям един хардстоун и мисля, че сме готови за този епизод. Много интересни неща се случиха, защото нали треднахме толкова много неща. Имаме поне още една карта за Woodland Mansion. Има много книги за Feather Falling. А ето го и Миш. Фермата с книга ще я направя извън кадър и ще се опитам поне да я преместя там, където са също за леда. Тая котка се казва Миши, но също ще намеря друга. Ще се опитам по-точно и след това всичките там ще ги направя на голямо семейство и ще ги преместя в Creeper Fernand и да се надяваме, че не в следващия, поне надявам се да е в следващия идея. Но ако не е в следващия, в последващия епизод фермата за Creeper ще можем да я пуснем най-накрая. Да я тестваме. Но това ще е от този епизод, хора. Аз ви харесвам. Ако е така, не забравяйте да ставите едно харесване, също да се абонирате, ако искате да станете харесване. Благодаря, че гледахте. Довиждане.